Здравейте, хора! Добре дошли на още едно видео. Днеска сме с тия пидеращите там. И днеска ще ходим до гората. Съжалявам, че първите две клипчета бяха изтрити. Просто имах малко проблеми с YouTube и така ти ги изтриха. Не знам, най-вероятно ще послаха в едно видео и погрешно бях нагласил да е за деца, пък то трябваше да не е за деца и т.н. Но иначе опитах се да ги възстановя, пак не успях и бал с мамата. Поне имам едно видео само и той ще са на две. Кажете нещо, изроди! Пах ти майката! Чонко! Моето чонко! Чонко! Ще ме еди? Изядем! Ще ме еди, ура! Джони! Ето видя педеращи. Педеращи, моето куче. Моя помяр. Идва след мене. Не съм стърт тук. Хай, колечка идва. Колечка. Не му е пич. Не да го знам това какво е. Лайното ми. Коса е буро. Хайко. Не плочиш, това е пъпка на дръвче, точно се е разлистило. Ми като... Да ти ба. Не кажи нещо, човек. Вижте мушмул, покажи мушмул. Мушмул. Това е мушмул. Това е някакво... Лайно! Твоето лайно! Твоето тънко лайно! Лайно. Какво е това? Ще много трева, не виждаш. Виж, това е паричка. Тя в момента е знам. всъщност старите парички още са окапнали, пък новите вече са път. Ето, вижте, това е паричка. Вижте, паричка има паричка. Дайте една паричка. Да бяха истина. И после парите ни растяли. Парите растат по дърветата, хора. Елате я събирайте. Тук в село Овец има. Знаете, че паричката се използва за кашлица. Вау, моя канал стана учебен канал. Виждайте, ки слушате педеращите, правете каквото искате. Не ме интересува тази мрава информация. Маня някой му им представя все пак, ама пак. Знаете вече. Знаете ли, че в Косо има лечебна вода, наречена Косова вода? Ляш ми пишката. Петка може да лекува с тази вода. Дето, идейте им вяра. Идейте им вяра. Кося, много си не изискам. Дай ги ябълки. Вижте, най-хубавия магазин за плодове и зеленчуци в село Овец. Хора те продават, вземи ги пресни, всички вкусни и на ниска цена, доставки на адрес. Сокове? Доставки на майка ти. Аре бе! Сок от ябълка, сок от круша, сок от ябълка плюс круша. И разни. Хората не ги интересува твоята тъпа информация, която никой няма да го използва. Трабанка. Добре, се отиваме към гората, хора, докато не е педра. Дори асфалтирания път към гората. What the fuck? Какво каза това педера с гилди? Ей, ти вече е тъп. Търпчета ти. Кой защо ме следваш да теба, педера? Що да теба? Де да ме следваш? Връщай се. Обратно. А ти ба, педера, що да теба? Джони, бягай! Прибирай се, защото наистина, ако те загубеш, ще теба. Чакайте да си вземем пряж. Топа тут! Взима. Ще се пазим. Нещо ще найди. Ох, че с твоите кучета. Дай на мен едно. 7. Дай на мене. Чакай, иди. Пиде раз. Най-голямото ми дай. Аха! Намери се като искаш. Аре, Са го дай ми върнали едно. пък на сметищите. Нали? Аз ще ръкът идвах и там ще видиш колко покусим да изхвърли хора. Дай ми едно. Не. Боби, Пак е видяхме нищо. едно такова падаше.